Този мустак е репрезентация на всичко, в което вярвам. Мъжественост, чест, дисциплина, голям полов член. Девствен е баща ти, защото съм си роден. Само това не очаквах. Хитър се завърна. Как? Как? Не, найн! Плътен. И дебело. Здравей на теб, бейби! Ще горят в ада, докато сатаната ги пегва отзад вечно. Искам да му щупиш зъбите и да си направиш гердан от тях. Движение за мустаци и свободи. Даже тук още съм девствен и ми личи. А сега, откакто съм с мустак, 10 вагини за 2 седмици са минали през мен. Ще създадем нова, по-чиста и силна раса, по-висша от останалите. Всеки един враг на режима, решил да не се подчини на новият световен ред, ще бъде изпратен да преосмисли действията си в поправителен лагер. Мога да ви гарантирам кога точно, но ще има, не се притеснявайте. Ще ви взема парите, спокойно. Подготвяйте портфейлите. Като видя пишка и не издържам. Ето вижте тези хора, променили светът за винаги. Които са допринесли за щастието на стотици, хиляди и дори на милиони хора. Които нямаше да успеят да постигнат всичко това без своите мустаци. Какво мислиш за това, че Лилия Начкова започна да прави видеята си на английски? Бе, ако иска и на турски да ги прави! Кралски приличаш на разведен алкохолик с 3 кредита.